Ми давай, Ти даже имаш... ти даже сайдборчета си направил. И... А... А... Си прави, добре, добре. Интересно. Да, чуда се какво да сайдна или... чай да пуснем едно видео. Да снимам игрите там, не че. Добре. Да, бе, знам, ама аз да ги пусна. Аз съм първи, добре. А... Добре, добре. Make sense, make sense. Добре, да, вкараме една картичка в... Ти, цялата ти ръка ни блокира, ще текнеш. Ще текнеш 6 в момента и... Добре. Аши. Добре. Lost to Oblivion. Окей. Хм. Не да помислим малко. Да дадем ли броничка тук? Няма да дадем броничка. Да, бе. НП. Играе си там блинкчето. Блинг. Добре. Добре. Стигил. Втори бласт. Моля те измама по някакъв начин. Ще играеш това. Какво имаш? Имаш channel и нещо. Добре, да видим тази непозната дали е спел или не. Нали факт ти мога го изтеглиш. Добре. Добре. И всъщност нямаш Go Again тук, така че...
Ай, лак. Най-якото геройче в играта. Ай, лак. Хм. Дем тук малко му къкна. М. Какво арсенална сила и битово? А, не, защото не креатнах. Всъщност можеше да го направя чит. Всъщност можеше да го направя 4. Даваш ли да върна такъв да? Защото така е по-оптимално добре гнес. Аз мога да го платя, това е така. И сега да е 4. Айде. Да сме висера сега. Арт ревют ли? Тук какво баунсваш, какво такова шука. И след това... Хм. Да помисля малко. Добре. Аз ли трябва да рефрешна? Не ти. Sure. Sure. Сега ми трябва... Sure. Добре. Хм. Дай само да измислим нещо. Цак. Хм. Това колкото прецаква. Трябва да имаш спел в ръката. Ти имаш... Прецаква ли те достатъчно това? Хм. Чай малко се тук да помислим.
Какво означава? Тук имаш такова. Това трябва да е instant и spell, което 100% instant е somersault. Ти какво правиш, иначе нищо. Трябва около това инстанта да е somersault. Хм. Много интересно. Дали е... чай ти видя лището набързо, чай да скалкам. Изи! Тази карта няма в декчето. Чай малко. Изи. Такова. Lightning Press. Ама ти го няма. Ама ти го нямаш. Как знам, все едно не го играх този герой. Регилио. Той герой толкова religiously го играх. Обаче супер много губих на арморитата и бях такъв просто ще сменям картите за такова. За тая, кажа. За рунблейдката и просто почнах да бия, беше. Изи. Сигил, добре. Колко ще върнеш? Ти за сега си върна от 2. За сега амп 2. Добре тогава. Дай го спела тук, айде, дай го спелчето. Добре. Добре. Не бе, не съм. Всъщност... Айде, вземе и това. То Spindle беше най-лошото. Spindle was the worst. Може, не знам. Не знам там наистина какво беше правилното, но сигурно щеш да изтеглиш спел тогава. Sure. Sure. Ти мога го играеш на... Що да не изтегли карта? Ти мога го играеш преди damage Ти мога го играеш в reaction step и... Sure. Да. Аз сега не знаех дали имаш точно съмърсовете или не. Да. Аз сега блоквам ли тук, давам ли те такъв 12? Об 12... Ти няма какво толкова да наредиш, май. То ти вече нямаш комбо, то свърши, it's over.
It's over. Ай ще текнем фул 12, кайте. Давай, нупо. 12 карти неотдолу. Да, бе, това е много туп. Не, бе, не. Оправя се, оправя се. Медицинския колегите. Наборите сега завършват медицинския, това е доста кризи. Опа, Клем Виктор или бе? Изи. Win, win condition, че се обади. Охо, 3 карти to the bottom ли бе? Изи. Аз съм Simple Man. Така ще махна сиджове, ти дам Distinguish на къричка. Ама мога махна 3 в картички. Да. Аз вече то отдавна го избрах сила и No сила и ви. Опа, take 6. Добра.
Да. What? What? А, чай да видим. Знаеш как е. Добре, така ще ти дам едно, ама то все пак ще има още едно сила и ви сигурно. Дай да видим. Добре. Такова може. Такова се може. Окей. Ама е файн. Шпиндъл. Добре. Все едно, все едно не си знаеш четирите карти. Да. Е. Добре. А, Една девятка. Ага. Easy. What? Така за 4. Да видим какво мога да играеш тук. Едно блинкче. Уау, що ни блокира с чест писа, вика, чакай, ама... Добро. Айляк, ами... Си. Айляк. Това да се чува, какво махна? Нушо. То по-добре, че аз те махнах, тъй кърч. Игаве.
Ам, Добре. Значи, какво имаш? Имаш по-хубав спел, добре. Noted. Добре. Джони на флаш. Добре. Чу. Е, Seguiu. Добре. Просто ще те убия с Arcane Damage накрая. Да се е видял, че да кажа. Мгм. Power. Добре. Good to see. Ти какво имаш гоне на флаш тук? Теглинг. Добре. Мгм. Четири блок. Имам, да. Хм. Че тук искам ли да го футкавам? Да го обърна тук. Хм. Да, точно това е, но искаме ли? Да, май ще го... Хм. Мгм. Не, май не бързаме за се. Atom Stitch Gaming. То това е там на тея, на... Още един такъв ли? Бе, бази. И бази. Хората гейминг. Айде, стига.
Джуни на Флаш. Да останали на 4, това е много интересно. Нямаш колаген тука. Интересно. Май ще остана на 4, да видим какво става. Измамен. No мамен, no мамен, no мамен. Що? No мамен. No, no мамен от всякъде. И ще махнем. Няма нищо. Том Арсенал беше синя картичка. Айде. Какъв си злодей, вика. Winning turn cycle, яйка са... Две атаки за 4 колаген мейна. Не съм ушен. Добро. Чай бе, дали мога да убия някакси. Не, следващия ход дали мога да убия. Да бе, ама чай да... Не бе, няма да го дадем карапещето, ама... Не ми трябва... Какво да направим, какво да кажем? Това е малко тъпо. Кажем това. И виж така трябва да ми дадеш пак нещо. Не, топа не работи така. Фак. Измамен тука. Не мога да убия, но си мисля как да го направя така, че да съм да е по-фейвърфул. И дали ще умра следващия ход случайно. Защото мога да кажем това. Май ще е това плейчето. Кое е за 4? Добре. Лошо. Нужлето. Това не е. Да. Ще имаш 2 Body of Enlightenment. Да, скорей. Нямаше. Изи. Сега трябва да набия 2 аркен в твоя ход, много сложно.
Е, Туничка. Тук където е две, там е и три аркейни цъкам. Добре, сега ми трябват всичките синкове и всичките дефенс реакции. Please. А, easy. Тайните си. Добре, ще дадем. Но ще остана. Ще останем на едно. Дай да видим какво ще стане. Айде. И йоло. Изи. Това е тази тъпа карта. Това убива ли ма със сигурно? Но, точно 4, но. Това трябваше да го оверблокна. Това е малко... Ама това аз нищо не мога да направя го оверблокна след това, така че... Добре, хубаво. Това е много интересно всъщност, което трябва да почне. Ти ще започнеш. Yes. Добре, сега много интересно да държа ли Ейби бутушките? Ейби бутушките бяха ли клъч в тази ситуация? Май не. Това е много интересно. Помогнаха ли Ейби бутушките тук в нещо? Я да го измисля. Ти където ми набиш 12, там ми набиваше... Ама пък е една синя. Давай, ще ги слагам. Айде. Поне да направим едно тази игра и после ще го... Такъв ми сложил 30 в Бриденс. И пасна. Ще бъде фъни. Стинки. Стинки. И страйк. Страйк за 7. Жалко, че нямам още една. Тук да дам ли още една каричка? Това е много интересно. Защото аз мога да направим това. Не, стейкнем едното. What? Едно damage goes a long way, да. Май ще трябва да направим така. И едно CNC след това. Сега много интересно това да го попна ли този сиджил? Какво ми позволява? Ако го попна. Да, бе, то все едно няма първата атака go again в това дикче. Айде. Ша. Ти мога го ебиниш, ако искаш, Аруно. Добре.
She. Blingy. Gigateer Civic. What the hell? Gamba. Gamba. Always Gamba. No. Добро, добро. За тая ръка съм съгласен. Easy. Easy. 4 голубя. Окей, окей. Инч. Always funny. Blast to ik was verbaasd niet. What? Crazy. Ja ще дам така на дефенс реакцийка. What? Не бе, чакай, какво? Защото не е на стака на синка. Добре. I choose you. Какво имаш сега в ръката? Сиджил, че е такова добре. Карта. Добре. Do we react here, че я помислям. Колко сме... Аз знам какви две карти имаш. Имаш една рандом карта. Добре. Какво? Добре. И какво означава не можеш да синкнеш? Ти не можеш да го спреш да... Ай си. Разбрах. Да, бе, да. You're right. Ще влиза. Какво имаш сега? Добре. Ако имаш един спел, ще да е много як. Да, тъпото бълзарче. Малко unforge.
Играеше около Плауандър. Добре, хубаво, че нямам CNC. Не. М. 4-4. За 7 по-скоро, защото маха една карта. Даже за 8, защото ти маха четворчица от ръката. Аха. Куи камац. Вик Мафс. Не знам, що кюнах то, защото си мислех, че Флори е най-якия дек, като преди 3 месеца, като обявиха лигата. I was wrong. I was wrong. Или поне не то билд от преди 3 месеца, който е. Падението на короната. Вау. Ема. Мгм. What? Okay. Whoa. No way. What? Mhm. 7 Arcane, I guess е fine, бе. Какво искам да пична само е това. Сюн. Аз ще дам 7 физикал. Едно от физикал. Да, трябва да си ги пишем. Яро ти сложи CG, че окей. Ма това не си плюс май в момента, не. Sure. Бу. Така. Я да видим какво ще направиш тук. Усилио. Окей. Какво имаш сега? Блинк ли имаш? Добре. Чай сега да помислим малко.
What? Що? Ахаха. Reaping Blade. Shitting Blade. Сега нямаш AB, така не? Не, би нямаш такова. Не, аз за друго мислех, ама да. Не, би ми AB исках да кажа. Айде. Айде. Защото не знам дали се сетиш, че го имам това и такъв ще ми играеш гонена. Да, защото после... Ама после можеше да му изложиш. Мгм. Добре. Колко си жила. Да. Чудо се така дали има смисъл да блокна демидж, ама има. Няма как да. А, Арсенал и едно демидж отгоре върху това. Така. Баси ръката. Баси поленцето. Тук другото ще да е по-яко. Ама... Само помисля. И давай, гъс да форсва от някакви... Да го задържиш, I guess. Да, можеш да... Можеш да го играеш. Да. Минус едно амп. Минус едно амп е. И не знам, ако имаш някакви shenanigans, ще ги спира до някъде. Да. Ма ти мога да го играеш, ако искаш и пак на малко, то не е като... Дем сега има 4 амп от ръчички. А не, 3 амп от ръчички, окей. Спираме ли това е Норкен? Ти знаеш ли, че можеш да си го набиеш на себе си, за да вземеш едното амп? Да, то може да пък ще чупи кондуктивата. Колко ме спасява това едно? Аз и без това ще пична този ход, така че... I guess. Добра.
Блястюрю. No. Добре. Пък това да е всичко. Ти мога да го играеш преди това, ама да. Да. Тук май съм пръснат. Джони на фляш. Това вече искаме да го букнем. Еджи. Аз умирам тук. Не мога. Damn. Лошо. А, Добре. Пак ли, пак ли съм пътник? Ай, брикни малко, де пак. И бан, съм то някъде вече. Ти имаш Сича в Брилианс, който е арсенална. Моля да спре по някакъв начин. Не. Добре. Добре. Май тук си губим. Окей. Добре. Let's go again. Whoa. Добре. Howard, no. Какво направи? О май гад. Ще се таргетна себе си. Върни целият ход направи, пак ще го.
Защото си го мискликнал. Аз не помня какво направих. Аз дадох това. Да. Къде го пише? Scholar has been... Targeted. Може би не е такова на карачката просто. Destroy X target aura tokens and or auras with cost 0 controlled by the hero, then the arcane damage. Де? Не. Че опитвам се и аз да го видя, да. На мен ще го оправим, ама... Ами на мен просто ще махна двете мои аурички, ще пична карта, синята карта от ръката, която имам да превентна, ти май биеш 3 демидж тук и тук. Откъде имам? Добре. Ти тогава не моля ли ме убиеш? В той Destroy X Towers, то не е направено. Ама не ти биеш... 3 ще ме набиеш. Да чупиш 2 аури, биеш 1-2 и биеш ми 3 демидж, той Возър е плюс 2. I see. Target, Destroy X Target. Ама той не трябва да те таргетва теб. То е... Колкото паснеш, не ти ли дава да чупиш моите? Ми трябва да ги чупиш, брат. Не са. Добре, чай да го цъкнем. Enable Manual Mode. Така. Аз не мога да си чупа аурите ли, бе? Unforge. Чай да видя как мога да си чупа аурите на Manual Mode. Не мога. Ама не можеш да чупа аурите, което е много странно. Не, мога да го махна, просто искам да видя как се маха такова. Как са... Че пак съм на меню мод. Не мога да видя... За какво съм сега на меню мод постоянно? Добре. Не мога да видя как да си махна ауричките, аз не за друго. Нямаше нещо, защото... Нали има плюс-минус, ама той изобщо не ми дава да интерактувам с теб. Може би трябва да е моят ход, за да ги махна също така. Така че не знам.
Добре, бе, сега не мога да видим. Ако мога да си махна ауричките, ще ги махна. Не, че мога да е такова. Да, бе, нещо е бъгнал. Я че да видим дали мога да ги махна. Не, бе. Не мога да ги махна. Това е много странно. Не. Симулатор момент. Не, бе, стига, бе. О, това е много фани, защото ако имам онова дет ме хилва за едно, такъв се хилвам в момента и оставам на едно. GG's.